А, ну или не на истину. Да ну. Все, откуда управим? По 16, по 20 ков печка. Сейчас я может и колотка. Да, ти да имаш толкова абонати, ти ще си готен. Напротив. Пак си не си готен. По-важно е няколко абонати имаш. Дали? Пак си готен език. А ти ако си готен език, как си жив, бе? Лесно да си готнеш езика, не можеш да умреш. Така... По-голямата причина бях ли ти? А, да, сега съм ги гледал. Така... Аз ще гледам на първи проект. Съглешава. А, не, всъщност, що ли си с музиката? О, Боже. Що ли? Много хубаво звучи. Да, значи тук ще има сигурно Glowstone, когато се направи портал. Ти няма да свършваш. Ще свършвам, бе? Имаш си граница, мисля. Хей! Знам. Сега вместо да съм 5 минут, съм 50. Еп, ма е така сега. Вместо си 15. И в другия епизод ще посъберам малко само такива глупости. Така. Ще да подредим. Така. Мама ще... Мани Харлем Шейк! Така, значи... Тук да троим ни подземни... Не. What the fuck? Това ще е хора. Днеска направихме това, утре ще направим друга къща. Една там ще разширяваме. Ще решаваме, тук ще го оформяме нещо. Да, ще разширяваме устата на мистер Лайон. Айде спри, бе! Надявам се този клип да ви хареса. Беше смешен, забавен мистер Лайон. Ей! И... Epic Pro направи доста реклами. И пак не ладно. Не. Хубаво, хайде хора, това беше от мен. Бях мистер Лайон. И... И въпроса, да забравя да кажа въпроса. Искам да измисли... Ще го напишеш в коментарите. И въпроса беше... Как да е името на поредицата? А ви сте лай, лази. Хубаво. Хубаво. Е, умре. Хубаво. Е, чао хора.